Третата среща за тази вечер ще се проведе по професионалния правилник на ММА. 3 рунда по 5 минути. Категория до 70 кг. В синята ъгъл на ринга Пламен Бъчваров. Добър вечер, уважаеми телевизионни зрители. На турнира Planet Fight предстои да видите трите срещи в формат ММА. 3 рунда по 5 минути. Аз съм Йордан Петков, генерален секретар на Българската федерация по ММА. До мен е Красимир Джамбазов, треньор по ММА и първият треньор на Георги Валентинов. Добър вечер от мен. Георги Валентинов е основната среща. Здравей, Краси! Здрасти, така. Трите срещи са много интересно подбрани. Със сигурност това ще бъде едно голямо шоу. Тук на Марина Диневи, на Planet Act. Рефера, който виждате по средата, е главният съдия на Българската федерация по ММА, Пламен Петров, легендата. В синият ъгъл на ринга от Горна Оряховица с лично тегло от 70 кг. Една от младите надежди на българския ММА Пламен Бъчваров. Срещу него в червеният ъгъл на ринга е шампиона на България по ММА от град Варна с лично тегло от 70 кг. Моля вашите аплодисменти за Марчо Корнизов! Рефер на двубоя Пламен Петров, легендата. Организатор на ММА срещите е Българска федерация по ММА с президент Станислав Нетков. Както знаете, или ако не знаете, Станислав Нетков е единственият българин, който е играл в UFC. Това е най-голямата верига в целия свят за смесени бойни изкуства или спорт ММА. Красимир Джамбазов ще коментира за вас срещите. Както казах, той е първият треньор на Георги Валентинов, който е основната среща на тази вечер. Тук на Planet Act на Марина Диневи. Матча, който наблюдавате, между представителя на Варна Марчо Корнизов и Пламен Бъчваров от Горна Оряховица. Пламен е с сините гащи, Марчо е с черните. Тук наблюдаваме типичното за първи рундата разучаване на противника. Двамата са все още пасивни. Никой не избързва. Така. Лека размяна. Димнат се двамата състезатели общо взето. Разучават се още. Краси, ако искаш, обясни на зрителите точно правилата на ММА, може би има такива, които не са запознати. Как е играта в стойка на земя? Оп, тук стана интересно. Слава Курше. Дясно Алаше, но не в целта. И правилата в бойна стойка, правилата са, както знаете, 3 рунда по 5 минути. Толкова е времетраенето. Днес един рунд е от 5 минути, естествено. Правилата типични, горе бойна стойка имаш право да удари с немруци, с краката имаш право от кръста надолу, от кръста нагоре, типично кикбокс. Имаш право да удреш с колена в областта на гърдите, нямаш право да драскаш, да хапиш и така нататък. Долу абсолютно също в партер. Нямаме право пак да бъркаме в очите, нали, с пръсти, с отворена ръкавица. Имаш право да нанасяш удари в трупа, както както с мруци, така и с колена в трупа. Имаме право на ключове, на душене, на гилотина. Задушаването може да бъде с две ръце, не е задължително да бъде през една ръка, както е в някои спортове, например в борбата. Това са общото условия. Отмина вече времето, когато се смяташе, че спорта ММА не е спорт, където го свързваха с хамалски битки. В момента има Българска федерация по ММА, както казвах, с президент Станислав Нетков, която е лицензирана от Министерството на младежта и спорта, която основната цел е развитие, популяризиране и достигане на спортни успехи на аматьорския спорт.
и контрол върху професионалния спорт. Има лицензирани съдии, Пламен Петров, легендата, който виждате, Михаил Цонков, има още 4-5 човека, които имат лицензия от Българската федерация по ММА и могат да бъдат официални съдии или рефери на мачовете. Сега ще ви кажа какво се случва тук на земята. В момента Пламен е в сайт позиция, която е много добра, само че трябва да се помъчи да се извади ръката. Ето сега вече е извади, сега трябва да се... Ето. Халфгард, в момента наблюдавате. Тръгваме към душение, пробваме гелотина, но едва ли ще стане, защото няма хубава координация в противника, ето той избяга вече. Сега обаче ето, изправи се. Това са едни от много добрите български бойци в категория до 70 кг, които наблюдаваме в момента. Крес, как мислиш, технически добре ли са подготвени според теб, като ги наблюдаваш? За сега наблюдаваме, да. И в стойка и в партер, така доста разобразен ММА. Всеки се опитва да покаже това, което е тренирал и което може. За момента матчът е доста равностоен. Няма така много чисти и хубави удари, но бих казал, че Пламен леко превъзхожда в този матч. Той е водещия. Ето в момента ето е отгоре. Сега тук трябва да се храни Пламен и да пробва да нанася някакви удари, но не. Изправи се. Ще видим дали ще покара противника се изправи и ще... Не. Значи гони и цяло играта долу в партер. Ето сега тръгна да бяга от армбар или от триъгълник. Край на първия рунд. Много спорен рунд, както и Краси каза. Според теб, как мислиш, леко превъзходство за Пламен? Леко превъзходство на Пламен Бъчваров, да. Да. И както разбрахте, ММА е един ново лицензиран спорт и сега се надяваме вече с много работа от федерацията, с аматьорски спорт, с карточкиране на професионални състезатели, с организиране на много държавни първенства, аматьорски лагер сборове, изпращане на националния отбор на европейски и на световни първенства. За първи път в България национален отбор беше изпратен преди месец в Лас Вегас на световното първенство, където записахме много голям успех. Втори медал на Тенчо Караенев от клуб Аргус, град Казанлък. Сребърен медал, но той е много голям успех за България. Това за този млад спорт и затова е първото голямо предизвикателство беше пред Българска федерация по ММА. Ноември месец ще има европейско първенство в Бирмингам, където ще изпратим разширен състав на националния отбор и да се върнем на матча, другите приказки после. Да. Също наблюдаваме, вече долу-горе се разгадаха състезателите, разбрахме кой на какво набляга. Надявам се да имаме по-интересен втори рунд. Да имаме по-точни удари. Пламен държи центъра на ринга. Изчакват се още състезателите спрямо един друг. Оп, ляво круше, но не в целта. Внимателно са двамата състезатели, не смеят да рискуват. Ляв десен, добра атака на Пламен, може би трябваше да продължи. Опит за дясно маваши, много добре изпълнено. Нова атака на Пламен, но не успя да достигне противника. Ако искаш, кажи две думи на зрителите за ръкавиците. Те сами виждат с колко малки ръкавици ММА, не като бокса и кикбокса. Да, естествено, ММА си играе с по-малки ръкавици. Ръката стои много плътно, приближава се до мръчния удар близо с гола ръка. Ето сега дясна, по-скоро дясна балтия, така наречена по наш език. Но не може да влезе. Ето сега пак. Ударите стават доста по-тежки, по-силни спрямо противника.
защото самата ръкавица го позволява, много по-малка е. Тя всъщност е малка ръкавицата, за да може удобно за когато работиш в партер, за ключове и така нататък, да може да изпълваш добре техниката на земя. Втория рунд наблюдаваме, че цяло се движи в бойна стойка за момента. Разчитат на повече на кикбокс техника, ръце и крака. За момента този рунд още е равностоен. Тук имаше едно дясно курше на излизане, така ляво курше. Отново ляво курше, десен прав. Много добре. Лека размяна, но нищо конкретно. Удари в целта нямаше за момента. Ляв прав дясна вълтия отново, но не в целта на Пламен. Хубав мач наблюдаваме между тях двамата. Трябва един да тръгне, ако иска, нали, да постигне, да вземе рунда. Трябва да по-точно да е хубаво Пламен. Кап събори противника. Добре му е минал в гърба, трябва да се храни. В момента да не го допусне да избяга. Но ето, че пак се изправи. Марчо Гарнизов има някакво червено петно отзад. Това е отпадането. Отпадането, да, пробването гилотина и така нататък. Пробва преди малко Марчо, едно дясно маваше да изпълни, но не можа да влезе в целта. Дясна балтия, отново размяна между хубаво коляно на Пламен. Ляв прав. Тук почва Пламен, хубав тейкдаун. Успя да го събори. Маунт позиция, сега тук турен момент малко са Марчо, трябва да пробва да избие създателя, да мога да избяга, но той Пламен само позволи. Пламен бяга от играта на земя. Да, Пламен определено бяга. В играта прави тейкдауни, но не ги задържа. В смисъл не се раздава до край долу. Отново дясна балтия. Поизмори са Пламен. И край на втория рунд. Трудно е, два пълни рунда изкараха по 5 минути момчетата. Очакване третия рунд. Както казахме, формата ММА е 3 рунда по 5 минути. Трима странични рефери има и един главен съдия, които определят, тримата рефери определят резултата от срещата, ако е със съдийско решение. А иначе за бъдещите планове на федерацията, както казах, ноември месец в Бирмингам в Англия, европейско първенство по ММА, където вече се надяваме отбора да се представи много по-добре. По-близко е от Лас Вегас. Ще пратим разширен състав на националния отбор. Преди това ще бъде и септември месец още ще има 10 дена лагер на разширения национален отбор, където ще бъдат избрани състезатели. Най-добрите на държавното първенство, което ще се проведе в Горна Оряховица на 3 октомври, ще бъде избран вече окончателния състав на националния отбор, който ще представи България на Европейското първенство в Англия. И започваме с третия рунд. Даваме третия рунд, да. Уморени са вече двамата. Уморени са вече. Третия рунд, доста се раздадаха първия и втория рунд. Марчо трябва да тръгне обаче да е малко по-убедителен, ако иска да вземе матч в негови ръце. Втория рунд, как мислиш, Пламен ли го взе отново? С леко превъзходство на Пламен, да. Имаше тейкдауни. Тези тейкдауни, както знаете, в ММА носят точки. Тоест Марчо трябва да гони тук завършване на матча, или нокаут, или ключ, за да може да... Да.
ако иска Трябва да спечели. да, абсолютно, за да може да вземе матча. Едно ляво курше, десен прав. Ето пак Пламен отново пробва да събори противника на земята, но не успя. Хубав лоу-кик. Поизмъри се Пламен, ми се струва. Така тия двамата създатели има умора вече в тях, нормално е. Хубаво коляно отново на Пламен. Опът за събаряне, но не можа. Сега Марчо, коляно на Марчо. Тинство го въгъла, трябва да се пробва Марчо сега, ако може да не се някакъв удар да го събори. Не, пробва коляно, но не влезна. Много пробва тейкдаун. Не успя. Интересно, Пламен да го Пламен дали събори. тейкдауните ги прави само за точки, що не продължава играта евентуално, там, да, нали? това му е... Като тактика. Това е като тактика на Пламен, да използва тейкдауна като точки, защото не развива играта долу в партер. Ето сега пак се пробва да го фаща, но Тейкдаун за зрителите, които не знаят какво означава, това е самото събаряне. Нали? абсолютно задържане. Ето сега пак отново имам тейкдаун. Сайдгард. Сега тук вече трябва да се мъчи да поработи, да задържи противника Пламен. Успява, продължава да нанася удари. Те са в тела, не са чак толкова болезнени. Сега е хубаво да го издърпа и да има хубав контрол върху него, ако реши отново да остава на земя, защото той предпочита изглежда боя в стойка. Ето тук Пламен не трябваше да позволява това да се случва. Трябваше да държи гърба на противника. Защото Марчо обърна позицията в момента. Сега вероятно рефера трябва да ги промести в центъра, защото Пуснаха очертанията на ринга напуснаха очертания на ринга, да. и продължават от същата позиция, от която са били накрая. Да. Тръгваме от халфгард. И сега Марчо може да се опита да задържи Пламен по-дълго време на земята и да пласира повече удари, което ще му носи повече дивиденти спрямо за рунда. Да не му дава да се изправя. Но Пламен е той активен и той нанася удари. Ето сега се мъчи да изолира ръцете на противника. Да не мога да нанася удари, да го прибере плътно до себе си. Много Към- солидна физическа подготовка се изисква за тази игра. 3 рунда по 5 минути, особено с тази игра на земята, нали Красе? Абсолютно. Много по-изморително е, изключително е. Играта отгоре се пренася изведнъж долу в партер. Това беше Тук, треньора на Марчо. когато създателите са изморени, умората се оказва влиянието, всяка една грешка може да е фатална. Най-вече от ключове и така нататък. Задържа Марчо Пламен за момента. На земята. Да се помъчи Марчо да вкара ръцете вътре, да може да не позволява и на Пламен да пласира удари долу-горе от земята. Ето е Марчо, ако иска да спечели матча, трябва да измисли някакъв вариант. Трябва да той не измисли остава някакъв много вариант, време, нали? да. Или ключ, или отказване, трябва да се раздаде малко, но колкото да е изморен в момента, трябва да... Така е трудно, ще нанася удари близо до гърдите на противника, трябва да избере, да надигне малко таза и да пробва да вкара 2-3 хубави удара, които евентуално да могат да Края на да матча. сбалансират. Да, очаквано беше, нали? Очаквано За беше, матча. да. Последният рунд беше за Марчо, другите два бяха за Пламен. Да. Първия и втория бяха за Пламен, последния го взема Марчо, но не му достигнаха да вземе среща. Организаторите от Planet Club благодарят на ръководството на Българската федерация по ММА и лично на президента господин Станислав Нетков за съдействието при организирането на ММА срещите. Now what it seems I